Заради застудяването и на места преваляванията от сняг, в последния почивен ден от пътната полиция очакват натоварено движение в цялата страна. Най-много автомобили се очаква да преминат по автомагистрала Тракия и в района на Благоевград. Знаете, че в Гърция се въведоха ограничения за движение на автомобили над 1 тон и половина. Забраната важи за абсолютно всички гранично-контролно-пропускателни пунктове. Интересното е, че автомобилите, които желаят да пътуват към Гърция, ще бъдат пропускани през пунктовете, но трябва да спрат на територията на Гърция. По принцип, гръцките власти ще ги спират, след като навлязат на гръцка територия, но дори това да не се случи, всички трябва да знаят, че автомобилите над тон и половина имат временна забрана за движение в Гърция. Това се налага поради влошената метеорологична обстановка. Там има много силен вятър. Предполагаме, че ще се образуват колони от автомобили, най-вече на Благоевград и по автомагистрала Тракия. Навсякъде имаме допълнителни екипи на пътна полиция, които ще осигуряват пропускливост на движението, ще предотвратяват образуването на задръствания и струпвания. На автомагистрала Хемус при тунела Витиня приоритетно е движението на автомобили в посока София.